You and my friends would hang out on the weekend. И здравейте хора, аз съм Сан 620 и снимам вече в този канал, защото забравих паролата на стария. По незнайни причини влезнах без да искам. И да, сега играем на Redstone Map. Така, да започваме. Сега. Така. Продължаваме напред. Май. Така. Това. Уй. Ето, май започваме. Така едно рестон. Али едно. И добре. Сега как да влезам в втората. Така, може би. Не. И аз го сложих, защото съм много уверен, да. Как можахме? Добре, къде ми са там? Има ли гейм от една? Добре, сега да ново... Да. Защото направо трябва да минем тук. Да, айде. Извинете, че идвам, обаче... Би трябвало така да е. Сега, какво трябва да правим? Защо ли ни може и май, да. Трябва да забравим, че имам само един опит. И това е Redstone Map и да. Защо е това? О, този мап е някак странен. Къде трябва да сложа та... май стана! О, супер! И направим го. Ария 3. Защо няма чест? И ясно, да. Тук вече трябва да влизам ножицата по някакъв начин. Ето. Направи го. Уоу! Еми сега. Така, меч. Това тужат по-горе. И аз не знам. Трябва да има някакъв бутон. Това е. Не. Да, трябва да има някакъв бутон. И аз къде ще го търся този бутон. Честно трябва да има. Това излъчи за... фаза, ще чуем ли, не знам. Някой ги пусна тя. Ето след това ме бил меча. И да. Търсим. Какво става? Ето капана.
Поезд за това. За всеки случай взех. Да, сега не знам вече как ще се направи. Ето! Да. Супер, ето е ръчката. Сега даваме нагоре. Хубаво, че ми дадоха меченото, не знам как ще да ги отрепя тези години. Този мап наистина е забавен. От това ги махнем. И вече сме на шестата. Сега тук не изпълня кирка на нивото. Сега трябва... Това може би... Но трябва да направим сега. Опа. Трябва да правим да. Добре, това му затруднява. Как трябва да минем сега нататък? Я, почнем. Я още един път. Вижте, че това ми е дадено. Така. Така. Това е нещо гадно. Знаете ли, като разбера как се прави, ще пусна. И да, тук сме, разбрахте ли проблема, не мога да го обясня, после мога да се върна да покажа. Сега сме в 6-та. Тук ще ме стигнат сигурно. Ау! Добре, правихме сега пак. Не ще умре. Супер, много сме може. Сега сме вече на 7-та. Ето вече. Където вече става тук по-напрегнато. Уоу! Тук сега вече не знам какво трябва да се прави. Аха. Май. Не, разбрах го. Това трябваше да видим. Май го разбрах. Сега ще разберем.
Готово. И мощен съм е. Сега влизаме в осмата. Къде е чест? О. Тук сега пък чест няма. И аз не знам какво е. Много тайното. Ама то точно стана те сега. Трябва да има тук. Супер, трябва да сме там май. О. А, не. Айде, умрях. О. И написах чекпоинта. Дами и господа, много съм тъп. Има хом. Да. Шит. И ми се пром да влезвам вътре. Али 8. И там май бях. Не. Хора, прецаках всичко. Хелп, кой имам кът хелп? Оф. Май провалих целия клип. Нищо не ми. Какво направих? А. О. О, добре, тръгна. Това е? Я 9. А, аз ще бях до нея. Ха. Нали? Да. Аз ще бях до 9-та, да. Сега да се опитаме да направим. Добре, това да действа. Имат 0. Кой чекпоинт, защо нямам? Оп. Добре. Трябва да бързам. Да не ми... пак умря. Видя, че така правим, просто да не умра. Още малко. И сега какво? Той май трябва да взема. Или... Тия точно взе. Не видя какво стане. И пак умрях. Мария 8. Сега пак трябва да търся къде бях. Нападите, почините вършат там, къде беше. Къде че бил. А.
Reddiet, я себя тут. О. Это, да? Ну, а сам... А. Потом я отворил. Я то сам знаю. Значит, все. Я сотряс Android иначе. Это да. И сейчас започвам така. И това ще е за този клип. Аз бях Стан 620 с малко объркващи неща в този клип, но все тая. Чакайте има за другия клип и... Това не е клипа. Ай, това е.